trendy with some speed in it, like. И какво сте, хора? Аз съм Бънгбой и днес ще правим една по-голяма томбулка. Пак, защото за друго нямам време. То ще е с хълмови и с фулки. Като цяло този хълм е бил купуван, няма да лъжа. Нека да почнем. Отвътре не е кой знае какво. Няма фулки, тук това е просто най-обикновен хълм за юзерите. Другите има фулки. Тук в фото някакви банери има. Като цяло не е кой знае какво особено. Тук ясно там не намериш нищо. Както и да е. Това е за трето място. Нека ви покажа сега второ място. Томбул. Както и да е. Томбул. Трето място е... първо място е Томбул е. Първо място. Ето това сега ще покажа отвънка. Ето това е трето... Второ място, грешка. Някаква яка къща е. Даже в нея участвате ще ви подскажа, има един мотор. Няма да кажа кои. Сами ще си ги търсите. Като гледате, ще има доста да търсите. Според зависи къде почнете. Ще се пъкам. Аре бе. Чакай да кажа. Аз съм си го приготвил между другото. Аре бе. What? Ето тук малко пулки. От ТП. Тук идея поема. Тук всичко съм събирал. Тук може някакви температури. И аз нямам само тук. Както и да е. Нека да продължаваме към последното място. И между това хора е било купувано. Сега това е, което ще покаже. Аз и Турбо го стояхме. Това е хомето. Не е кой знае какво особено. Да. Ето тук пулки, като виждате, като цяло. Не е кой знае какво, това казвам. Всичко това е било от моето старо хоме, което не съм го ползвал, за буклук основно. Тук някакви радажи има и няколко кейскин, да. Стендки има, спидки малко има. Тук има някакви работи, аз тук не знам. Да, тук някакви такива работи. Даже има и някакъв кей. Не е кой знае какво интересно. Има си енчантник, има си банер рум, не знам. Като цяло се запишете за томбулката, ще трябва да напишете запис, тире, никакъв игра и ако скайп е пожелателно, аз по някакъв начин пак свържа. Опа, грешка. Грешка. Така както и да е. Напред ще го видели. Томбулката е тегла на 163 съба, до 160, щерша. Чакай, пишем грешка. Сега ще мъмъкна ако има админ, нищо. Не ми пука. Трябва да се знае това нещо. Да, показах ви хомовете. То не е само в смисъл фулки някакъв тъпо да има. Защото много мембъри нямат хомове и някакви работи. Аз викам, що пък да не направя сега нещо такова. Така, както и да е. Викам хора, аз бягам Бънгбой. Надявам се, че да хареса. Абонирайте, ако не сте го направили. Лайквайте клипа и до скоро!